Когато сме малки, сме готови на всичко, за да ни се угоди всяка прищявка. Светлю е малкият герой от приказката Меко Казано, който забърква една каша, която някак си е поправима, защото всичко е досънуване. Историята започва така. Бабата на Светлю му изпраща писмо, в което има 3 лева. Но тези 3 лева за нещастие не достигат на Светлю да си запълни колекцията от пластмасови индианци. И за това решава да напише писмо до баба си, че не е получил 3 лева с надеждата, че тя ще му прати пак. Дали обаче това не е пакост, която би обидила и разочаровала бабата на Светлю? За Светлю има една единствена възможност да поправи грешката си, като отиде до почтата и намери писмото, преди да е изпратено. Дали ще успее и кои ще му бъдат помощници в намирането на писмото? Книжката, меко казано, е изключително увлекателна, а това издание ще ви градне с невероятни рисунки от художничката Люба Халева. Меко казано, е обращение към децата и то гласи. Дечица, щом почвате нова игра, за минутка се спрете и за миг проверете дали тя наистина чак толкова с добра. И отложете я, ако сте с чувство, че може би пако сте.